Аз ще прочета от Евангелието на Йоан, 12 глава, 20 до 33 стих. А между онези, които дойдоха на поклонение на празника, имаше и някои гърци. Те отидаха при Филип, който беше от Витсаида Галилейска, и го помолиха с думите: Господине, искаме да видим Исус. Филип отиде и каза на Андрей, а Андрей и Филип отидаха и казаха на Исус. А Исус им отговори: Дойде часът да се прослави човешкият син. Истина, истина ви казвам, ако житното зърно не падне в земята и не умре, то си остава само, но ако умре, дава много плод. Който обича живота си, ще го изгуби, а който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Ако някой служи на мен, нека ме последва, и където съм аз, там ще бъде и служителят ми. Който служи на мен, него ще почете моят отец. Сега душата ми е развълнувана и какво да кажа? Отче, избави ме от този час, но затова дойдох на този час. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето. Прослави го и отново ще го прославя. Тогава множеството, което стоеше там, като чу гласа, каза: Гръми. А други казаха: Ангел му говори. Исус отговори: Този глас не дойде заради мен, а заради вас. Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. И когато аз бъда изигнат от земята, ще привлека всички при себе си. А като каза това, той посочи от каква смърт щеше да умре. Амин. Сега ще поканя да проповядва Георги Боев, мой приятел и съсед. Какво противоречие само? Но е факт. Заповядай. Добро утро отново. Новите техники винаги е сложно. Момент, само да видя. Как се... Ти го сложиш добре, просто не си свикал. Така е. Значи правилно съм преценил как се слага. Проблема е, че не съм свикнал нещо близо до устата ми така да се движи, както това микрофонче. И за мен е истинска радост и привилегия да бъда отново тук с вас тази сутрин. Още повече, че попадаме в навечерието на един от най-хубавите празници християнски. Велик ден наближава. Атмосферата става все по-духовна в нашата не чак толкова духовна страна. Хората все по-голям интерес започват да проявяват към християнството, към Библията, поне в тези седмици, които се въртят около Велик ден. Някакси публичните личности в нашето общество, артисти, поети, музиканти, те също изведнъж започват да стават прекалено духовни, започват да дават средства за кампании, започват да пеят дори духовни песни. И обстановката е една прекрасна, една приятна. Защото това е един празник, който наближава. И е празник също така и за производителите на яйца, за производителите на кораби и на тестени изделия. Защото повечето хора в нашата страна свързват Велик ден именно с хляба и със зрелищата.
Хляб и зрелище. Това е един израз, който се появява за първи път в литературата при римския поет и сатирик Ювенал. Той е писал в периода от 100-та до 132-та година след Христос. И когато той пише тази своя поема, в която той споменава, че чрез хляба и чрез зрелищата хората, публичните хора, публичните личности изместват фокуса от добрите стари ценности, от този хубав, здрав римски републикански морал, който е бил преди, той е имал основание да го направи. Защото това е бил един период, в който наистина, за да заслужат вниманието, влиянието, изобщо за да направят впечатление на хората, много от публичните личности, сенатори, кръга около императори, започват да дават какви ли не представления, започват да дават на хората какви ли не подаяния, само и само тези хора да бъдат насърчени, те да ги последват в техните амбиции да владеят на тази страна, на тази империя. И в един такъв период от време, всъщност, този римски поет сатирик Ювенал изрича тази крилата фраза, която е останала до ден днешен и която всеки един от нас познава до болка добре. Хляб и зрелище. Всъщност, римската дума, която латинска дума, която той използва, даже не е зрелище, а цирк. Хляб и цирк е по-буквалният превод на тази фраза. Тази практика не е представила и до ден днешен. Днес също ние ставаме свидетели на подобен вид акции. Прокламирането на един или друг политик, общественик, бизнесмен, артист, изобщо човек, който се устремил към една по-голяма слава в това общество. Много хора по този начин рисуват едни фалшиви образи, едни фалшиви представи в умовете на своите последователи. Те представят себе си като едни благодетели, като едни велики личности, които ги е грижа за малки човек, за отритнатия човек. Докато всъщност в дълбочината на тяхната мотивация за това стои една корист. Те да се възползват от тези хора. И за да могат да изпълнят своите цели по най-добрият и успешен начин, те говорят на хората благи и мили думи. Неща, които хората обичат да слушат. Особено когато тези благи и мили думи са съчетани с хляб и зрелище, тогава ефектът е пълен. Ние християните, за съжаление, също имаме своите кумири. Ако следите какво се случва в интернет пространството, ще видите колко много мисли, цитати, какви ли не неща се постват от различни световно известни християнски лидери, които обещават просперитет, които на своите богослужения правят едни прекрасни представления, едни прекрасни драми, ефекти. И по този начин те повличат мнозина хора към една представа за Бога, която не е много библейска. И хората остават с впечатлението едва ли не, че да бъдеш християнин, че да бъдеш Христов служител, това означава всичко да бъде розово, всичко да бъде цветно, красиво, стомахът ти да е пълен и на душата ти да е благо. Но защо се спирам върху всичко това и защо правя това въведение към темата? Защото в днешния текст ние виждаме едни хора, които искат да видят Исус. Исус се открива на тези хора, но в една малко по-различна светлина от тази, която може би те са очаквали. Не само това, но и той открива мисията или целта или привилегията това да бъдеш последовател на Христос по един начин, по който не е много атрактивен за много хора. И за това се говори в днешния текст. И аз се надявам, чрез днешния текст ние да вникнеме в Исус Христос малко по-задълбочено, в Неговата личност, в мисията, в служението да бъдем християни, в призванието да бъдем християни. И наистина да бъдем истинска светлина за хората около нас. Ето как започва текст. А между онези, които дойдоха на поклонение на празника, имаше и някои гърци. Те отидоха при Филип, който беше от Вицеида, Галилейска, и го помолиха с думите. Господине, искаме да видим Исус.
Филип отиде и каза на Андрей, а Андрей и Филип отидоха и казаха на Исус. Събитията, които се развиват тук, са малко след тържественото влизане на Исус в Йерусалим. Малко по-нагоре в същата глава четем следното нещо. На следващия ден едно голямо множество, което беше дошло на празника, като чуха, че Исус пристига в Йерусалим, взеха палмови клони и излязоха да го посрещнат. Като викаха: «Осанна! Благословен, който идва в Господнето име, Израилевият цар!» Популярността на Исус е стигнала своята кулминация. Той е харесван. Той е желан. Той е прославен от хората. Обявен е за Израилевия цар. И неговата популярност не се ограничава единствено сред юдеите, но дори и гърци идват и искат да го видят. Неговата слава расте и расте. Той е новата изгряваща звезда. Има две теории по въпроса за гърци. Какви са тези гърци? Една от теориите предполага, че под наименуването гърци се имат предвид евреи, които са от диаспората. Елинизирани евреи. И някои богослови смятат, че това е причината те да се насочват към Филип, понеже Филип е с гръцко име и вероятно и той е един от тези евреи. Това е една сравнително разпространена теория. Другата теория предполага, че тези гърци са истински гърци, езичници, но обърнати към юдейството, прозелити. Чужденци, които са обърнати към юдеизма. Наблюдавайки контекст на главата, наблюдавайки цялото послание на Евангелието от Йоанна, съм по-склонен да подкрепя тази идея. Защото в Евангелието на Йоанн и в съответния контекст ние виждаме как се подчертава, че Исус Христос е дошъл за всеки един човек на тази земя. Обхвата, за който се говори тук, как Исус ще привлече всички при себе си, когато бъде издигнат, самия факт, че много хора са го последвали и самия факт, че накрая самото Евангелие от Йоанн свършва по един начин, по който говори за всеобхватното достигане на хората с благата вест и за това, че всеки е добре дошъл в присъствието на Исус Христос и всеки е добре дошъл да стане приятел с Него, да го покане за своя Господ и Спасител. Аз съм по-склонен да приема, че тези гърци, за които тук се говори, са прозелити. Не, че това е особено важно в случая на нашия текст, защото каквито и да са тези гърци, ние можем да видим, че те са привлечени от Исус. И това е много по-важно. Те искат да го познаят по-добре. И тяхното любопитство ги потиква те да отидат по-близо до Исус. И да искат да се запознаят с Него лично. Може би е важно тук да отбележим и ролята на Филип. Филип определено беше един доста изявен Христов ученик. Може би той е бил от юдейската диаспора и някои от гърците може да са го познавали заради това да са дошли при него. А може би са се обърнали за помощ към него, защото е бил един от най-достъпните ученици на Исус. И през тези дни, в които се развиват събитията в Йерусалим, явно той е бил най-разпознаваем и най-близо до хората. Възможно и това да е причината гърци да пристъпят точно към него с тази необичайна молба, да искат да видят Исус. Но едно беше ясно. Филип беше на разположение на хората. Филип се яви като един вид посредник между търсещите Исус и между самият Исус. Но той бе просто посредник. Истинската знаменитост беше Исус и всеки искаше да се запознае с него. Той беше новата изгряваща звезда на деня. Сигурно гърците бяха чули мълвата за възкресението на Лазар, сигурно бяха слушали за знаменията, чудесата, които Исус правеше, за изцеленията, за поученията на Христос, който издига един много по-висок морал. Те се бяха докоснали по някакъв начин до външната обвивка на служението на Христос, до това, което се виждаше отстрани. И искаха да отидат по-далеч. Искаха да се запознаят и да опознаят самия Исус. Те не се задоволиха с новините, те не се задоволиха с това да слушат хубавите, прекрасните свидетелства. Те искаха лично
да се запознаят с Исус Христос. И това е една прекрасна ситуация. Исус е в славата си, в земната си слава. И идват нови и нови хора, които искат да се запознаят с Него. Но тук нататък нашия текст приема много интересен развой. Желанието на гърците да се запознаят с Исус предизвикват Исус към определени слова, към определени думи, към определени свидетелства тук в тази глава. Нека прочим какво се случва нататък. А Исус им отговори: дойде часът да се прослави човешкият син. Истина, истина ви казвам, ако житното зърно не падне в земята и не умре, то се остава само. Но ако умре, дава много плод. Който обича живота си, ще го изгуби. А който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Ако някой служи на мене, нека ме последва. И където съм аз, там ще бъде служителят ми, който служи на мене. Него ще почете моят отец. Сега душата ми е развълнувана и какво да кажа? Отче, избави ме от този час. Но за това дойдох на този час. Отче, прослави името си. Тогава дойде глас от небето. Прослави го и отново ще го прославя. Молбата на гърците води до тези дълбоки сърдечни думи, в които нашият Господ говори за Божия план, за изкуплението на човечеството, за това, което му предстои, за бъдещето на тази нова звезда, която те искаха да видят. Много хора, когато останат обект на публичното внимание и има растящ интерес към тяхната личност, имат склонността да започват да говорят това, което на хората им е приятно да слушат, за да могат по някакъв начин да ги приобщат още по-силно към себе си. Обаче случай с нашия Господ Исус Христос не беше такъв. За Него беше видно, че Неговата популярност беше основана все още на една клатища се основа. На това, което хората бяха видяли, на това, което хората бяха получили, което бяха чули, на различни знамения, чудеса, които така следваха служението на Христос. Но Той знаеше, че истинското привличане, истинските последователи ще се появят едва тогава, когато Той бъде разпънат на Голготски кръст. Когато Той премине през Голгота. До този момент много хора го следваха, но малко по-късно всички го оставиха. Защо? Защото представата, която те си бяха изградили за Исус, беше различна. Те имаха очаквания. Те гледаха на Исус като новата политическа фигура, която е дошла да даде хляб и зрелище на хората, да отстрани римляните от властта и отново да върне царството на израелтяните. Това беше начинът, по който хората гледаха на Исус до този момент. Исус знаеше, че това беше една пясъчна основа. Истинската основа за взаимоотношение между Него и между хората и за Неговите последователи дойде едва когато Той умря на Голготски кръст за нашите грехове. И в този текст ние виждаме, че Исус Христос говори за Своята кръстна смърт като нещо, което предстои. Говори за Своята смърт. Не говори за Своята земна слава, ни казва на хората: е, видяхте ли какви чудеса тук извърших? Не. Той говори нещо съвсем различно. Той говори нещо, което не е много приятно за ушите да се слуша. Той говори за своята смърт. Той говори за това, че неговите истински последователи, тези, които наистина искат да го познават, да бъдат негови приятели, трябва също да преминат през кръста. Трябва също, както той даде живота си, така и те да са готови да дадат живота си за другите. И това беше едно не много популярно учение. В 1 Коринтияни 1 глава 22 до 24 стих се казва следното нещо. Понеже юдеите искат знамения, а гърците търсят мъдрост. А ние проповядваме разпънатия Христос. За юдеите съблазън, а за езичниците глупост. Но за самите призвани юдеи и гърци Христос, Божия сила и Божия премъдрост. Когато си мисля върху тези стихове, дори до ден днешен разпознавам подобен тип
реакция спрямо Христос или отношение спрямо Христос. Някои търсят знамения, други търсят мъдрост. Но ние в християнството, в Библията, проповядваме разпятие. В центъра на благовестието е разпятието. Не са чудесата, не са знаменията. Те са нещо, което съпътстваха служението на Христос. И те трябваше да потвърдят, че Христос е Месият, че Той има право да даде живота си за хората. Също така, за много хора християнското учение не звучи прекалено мъдро. И заради това, когато се появи някой мазен гуру, който започне да говори с духовни термини, така че никой да не може да го разбере, хората, като удивление, казват: "Уау, каква мъдрост, каква духовност." При да повярвам в Бога, аз също съм чел подобна литература и съм се възхищавал от задълбочеността, от духовността на тези хора. Въпреки това, впоследствие осъзнах, че това е един фалш. Кръстът бе този, който откри този фалш. Кръстът беше разделният, преломният момент, в който аз успях да разпозная истинското благовестие, истинския смисъл на живот, истинската цел за моя живот. Исус го чака като тук нататък болка, отхвърляне, страдание, смърт, чрез които той ще плати за греха. И именно заради това той дава пример с умиращото зърно. Но тази смърт и последвалото възкресение ще дарят истинска свобода на човека и ще разкрият ясно Божия замисъл. И ще положат истинската основа за взаимоотношенията с Бога. Вече хората нямаше да търсят Бога заради атракцията, заради хляба, заради зрелищата, заради ползата, щяха да го търсят заради Него самия. Осъзнавайки колко голяма, дълбока и велика е Неговата любов. Защото когато погледнем към кръста, това, което ние виждаме, е една истинска, невероятна, подминаваща всеки разум любов. Бога, царът на Вселената, който издигнат нас всичко, на който ангели, архангели, херовими, серафими се покланят и не смеят дори да видят лицето му, той оставя цялата тази слава и то истинска слава, която заслужаваше, а не фалшива слава, каквато имат земните публични личности. И остави тази истинска слава там на небето и я размени с кръст. Със смърт на кръст. Защо? Заради Неговата любов. За да покаже колко много ни обича. И за да ни привлече с любовта си, а не с хляба и с зрелището си. Но Исус отива далеч, още по-далеч. Той не само говори за своята смърт, но Той говори, че и Неговите истински последователи трябва да са готови да отидат до край за другите. И това е едно много непопулярно учение, което ние християните не обичаме да слушаме. Който обича живота си, ще го изгуби. А който мрази живота си на този свят, ще го запази за вечен живот. Страхотно. Трябва да мразим живота си, ще кажат повечето хора. Но тук това, което Исус говори, е, че ние не трябва да гледаме на нашия живот като най-върховна и висша ценност. Най-върховната и висшата ценност са нашите взаимоотношения с Бога. Живота на тази земя е временен, преходен, суетен. Всичко преминава в един миг. Ето, всички чухте за трагедията, която стана тази седмица. Цял самолет, 150 или 200 колко души, загинах. Тези хора не са предполагали от момента, в който са стъпвали в този самолет, че им остават едва 40-50 минути до момента, в който ще срещнат своят Създател. Не знам колко тях са били готови за тази среща. Но това, което е ясно, че всеки един от нас ще мине през това. Всеки един от нас ще срещне своят Създател, ще трябва да отговаря за живота си. И тогава ще има значение как сме живяли. И тогава ще има значение дали нашия живот е бил подарен, посветен и ударен на Исус Христос, на Бог, или сме си го живяли сами за себе си, търсейки нашата слава, стремейки се към светските ценности, към това, което е важно за хората около нас, но не е това, което е важно за Бога. Тертулян има една мисъл, която казва: кръвта на мъчениците е семето на църквата. И в тези думи има много истина. Разбира се, не всеки ще стане мъченик за вярата,
Но със сигурност истинската вяра би трябвало да ни потикне към един живот, в чийто център е Бог. А когато Бог е в центъра на нашия живот, то би трябвало ние да служим за ближните. Да даваме живота си в служение на ближните, както Исус го направи. Това, което следва от тук нататък, е едно свидетелство на Бог Отец, потвърждаващо думите на Исус Христос. Тогава множеството, което стоеше там, като чу гласа, каза: „Гръме!“ А други казаха: „Ангел му говори!“ Исус отговори: „Този глас не дойде заради мен, а заради вас. Сега е съд на този свят. Сега князът на този свят ще бъде изхвърлен вън. И когато аз бъда издигнат от земята, ще привлека всички при себе си.“ А като каза това, той посочи от каква смърт щеше да умре. Гърците искаха да видят Исус, защото усещаха, че той е специален. И Бог Отец потвърди превъзходството на Исус. И той го потвърди по един невероятен, прекрасен начин. С глас от небето. Един глас, който всеки един човек чу. В Божие Слово е писано още два случая, където Бог Отец проговаря с глас в Евангелията. Първият е при кръщението на Исус Христос, когато той потвърждава и засвидетелства, че това е Исус Христос, Месията. Вторият случай е, когато е преображението на планината. Но и в двата случая хората, които чуха този глас, не бяха много. При преображението на планината бяха едва трима души. А тук в този случай цялата тълпа, която се беше събрала, хора, които бяха от различни нации, юдеи, езичници, гърци, бяха там. И Бог Отец проговори от небето. И потвърди думите на Христос. Потвърди, че Исус е специален, че Исус действително е избраният, че Исус действително е пратеникът, Месият, който ще промени този свят и този ред. Въпреки това, реакциите отидаха в две противоположности. Отново. Отново хората виждаме тук как ни разпознават и ни разбират и някакси не могат да проумеят това, което се случва. Сега ние като четем този пасаж, сигурно си мислим: „Е, колко хубаво би било ние да сме там, да чуем този глас, да гледаме Христос, да разговаряме с Него, да намерим някоя връзка, да се запознаем с Него.“ А тези хора имаха тази възможност. Исус беше пред тях. Те чуха глас от небето. И въпреки това, те тръгнаха в две противоположни посоки. Едната посока беше да рационализират нещата, приписвайки този глас на природните сили. Това беше гръм. Натуралисти. Ето тук виждаме пример за абсолютен пример за натуралисти. А втория беше хора, които намериха духовно обяснение, ама не баш. Ангел му говори. Вярно, това беше духовно обяснение, звучеше някакси духовно, но те не оцелиха десятката, защото не беше ангел, който му говореше, а беше Отец, който му говореше. Не един или два пъти съм се сблъсквал с хора, които твърдят, че Бог им говори по някакъв начин, който им харесва на тях самите. Разбира се, Бог има различни начини да говори, но понякога ние сме много често склонни да припишем наши собствени емоции, чувства, размишления на Бога. И съм чувал как християни обещават различни неща от името на Бога на други християни. И тези неща не са се случвали. Защо? Защото не са се научили да разпознават Божия глас. А са бъркали собствените си желания, мисли и купнежи с Божия глас. В нашия текст случай беше противоположен. Бог говореше на хората, но те не разпознаха Неговия глас. Но общо е в двете ситуации, че едните и другите си имат своя представа и се опитват да вкарат Бог в своята собствена представа за Него. В този кратък момент от историята на света ние виждаме как случват две великолепни неща. Бог Син е в плът там и човек може да отиде да се запознае с Него, да говори. И Бог Отец говори от небето. Това е бил невероятно силен момент. Но въпреки това, много от хората, които бяха там, не разпознаха този момент. Защото чакаха един политически освободител, защото искаха зрелища, защото търсиха хляб. А не търсиха Христос такъв какъвто е. Не искаха да вникнат по-задълбочено в това кой е Той и защо е дошъл на тази земя.
Аз се радвам, че ние като християни разполагаме с Библията. И можем да четеме и да изследваме и да гледаме Христос, да го виждаме такъв какъвто е, да изучаваме живота му, да го познаваме, да разговаряме с него. Знаем го като царя на славата, като спасителя на душите ни, като вечният Бог. И това е една наистина огромна привилегия да го познаваме такъв, какъвто Бог ни го открива чрез Словото си. Но с тази привилегия върви задължението ние да живеем живота си за него и да живеем живота си за хората около нас. Сега, когато настъпват великденските празници, е прекрасна възможност ние да говорим на хората за Бога и да им показваме Христос такъв, какъвто Библията го представя, Божието Слово. Защото и днес има хора, които продължават да търсят Исус, които усещат, че живота е много повече от това, което виждат и докосват. И днес има хора, които Бог ги привлича към себе си. И дори днес още по-добре, защото Библията е с нас. И ние можем да отворим и да им покажем тези неща, които към този момент много от хората не са знаели. И да им покажем Христос, този, който е. Единственото, което се иска от нас е да следваме Исус. Но това следване на Исус обикновено е за сметка на нашето собствено удобство и на нашите собствени интереси. И аз се надявам Бог да ни помага да умираме за нашите собствени егоистични желания, интереси, стремежи и да живеем за Божите желания и намерения. А това не е никак лесно. Но това е примерът, който видяхме в Исус Христос. Исус остави цялата си слава и удобство на небето и дойде за нас да ни потърси и спаси. И аз ви призвикам сега, когато наближават великденските празници. Помислете за хора, които в случая тук се явяват прототип на гърците. Кои са гърците около вас? Аз съм сигурен, че около всеки у нас, около нас има хора, които търсят Бога. И които знаят, че ние сме християни. И чакат ние да ги хванем и да ги заведем при Исус. И да им го покажем. Но не такъв какъвто на тях им се иска, не такъв какъвто на много хора им се иска, а такъв какъвто Библията ни го показва. И тогава тези хора, може би, ще пожелаят да последват неговия призив. И ще го последват не заради изгодата, не заради корабиите, а заради него самия и заради неговата любов. Накрая искам да завърша с една истинска история. Преди около стотина година, може би малко повече, един мисионер искал да достигне китайците с благовестието. Той вървял дълго и накрая стигнал до едно място в долината Янгдзе. Той бил сигурен, че там мисионерски крак не е стъпвал. И се радвал, че ще има тази възможност за първи път да достигне хора с благовестието. Отишъл в малкото селце, сгушено в тази долина, отворил Библията и започнал да чете. На китайски, естествено. Той е знал китайски. И докато четял за Исус от Евангелията и разказвал за това как той изцелявал болните, как той подкрепил немощните, как помагал и насърчавал неправданите и ги защитавал, един от хората, които го слушали, го прекъсно им казал: а, ние го познаваме. Той живя тук. Човека така се очудил и казал: ама чакай малко. Той не е живял в Китай, той е живял в Израел. Бъркате се нещо. А, не, познаваме го. Дори можем да ви покажем гроба му и неговите принадлежности. И този човек пак: ама чакайте малко, човека, за който аз ви говоря, жив. Но те продължават да настояват: не, познаваме го. А нашите старейшини още по-добре го познават. Той почина, когато ние бяхме малки. Елате, ще ви покажем. Хванали човека за ръка и го завели до един гроб. И се оказва, че този гроб е на млад английски доктор, който преди този мисионер бил учил в тази долина. И хората показали този гроб, показали докторските принадлежности на този млад англичанин, който бил починал тогава. И му казали: ето, това е човека, за който ти чете преди малко от Библията. Ние го познаваме, той изцели майка ми, тя беше болна. Нашите старейшини, те ще ви разкажат как е подкрепил, насърчавал болни, немощни, унеправдани, как е изцелявал хора, които са били болни. Познавахме го. Видяхте ли? И
Тогава този човек осъзнал, че преди него, там в този град е бил учител мисионер. И когато той се поинтересува малко повече, те и казал, добре, как почина този човек? Хората от това село му казали, ами дойде голяма епидемия, чумна епидемия в нашето село. И той до последно остана сред нас и лекуваше. Когато вече епидемията беше овладяна почти на края, той също се разболя и почина. Един човек, който дал живота си за хората там, на тази земя, не си тръгнал, когато станало тежко, но е решил да стигне до края в любовта си. И семето, което той е посял в сърцето на тези хора, произвело изобилен плод на спасение в това село. Ние го познавахме. Аз се надявам някой ден хора да кажат за нас, о, ние ги познавахме тези хора. Те бяха като Исус Христос. Те стигнаха до край. Те се отказаха от удобството си, те се отказаха от комфорта си, поеха риска да дойдат и да ни кажат за Исус Христос. Нека Бог да ни благослови и да ни помага наистина да стигнем до край в посвещението си, любовта си към Него. Нека да се помолим. Наш небесен Татко, ние ти благодарим за това, че ти си един прекрасен, любящ, невероятен, чудесен Бог, който ни обича, който стигна до край. И ти благодарим, Господи, за това, че ти не си мъртъв, а ти си жив. Благодарим ти, Боже, за това, че ти си реален и искаш реално да работиш в нашия живот. Моля ти, помагай да се освобождаваме повече и повече от фалшивите представи и идеи, Господи, които са ни вмъкнати в главите. И да те търсим такъв, какъвто си. Да искаме да те познаваме такъв, какъвто си. Помагай ни, Боже, наистина във всеки един миг, във всеки един час и ден, Боже, ние наистина да следваме Твоят пример. И също както Ти дари живота си за нас там на Голгота, така и ние да бъдем готови да стигнем до край. Да се откажем от всичко, за да бъдеш Ти прославен. Да се откажем от всичко, за да видим и други души, които да дойдат при Тебе, Боже. Помагай ни, Господи, сега, когато наближават тези празници, наистина ние да разпознаваме тези гърци около нас, които търсят Теб самия. Хора, които купнеят, жадуват да Ти познават. Знаят, че идвайки при нас, ние можем да ги доведем до Тебе. Помагай ни, Господи, наистина да поемем инициативата към тези хора, да ги запознаваме с Тебе. А и хората, дори хора, Божи, които ни познаваме, помагай наистина да свидетелстваме за тях, за Тебе на тях, Господи. И Ти моля сега с Твоя Дух Ти да ни изпълваш, да продължаваш да ни водиш и да ни говориш. И във всичко това, което предстои, ние Ти молим, Боже, в живота. Ние не знаем колко дни ни остават, Господи, на тази земя, но ние Ти молим, помогни ни, укрепи душите ни, духовете ни, работи в нас така, че наистина един ден, Господи, ние също да чуем тези думи, че сме били като Тебе и сме били истински пример и свидетелство за хората около нас. Благодарим Ти и Ти отдаваме слава и величие Божие и молим и просим всичко това в святото име на Господ Исус, нашият вечен чуден Спасител, нашият вечен ходатай, нашият Господ и нашият най-добър приятел. Амин.